Стой! Стой! По-бавно виж, че ще да взема хората. Ема не, тя, защото се засили самата. Обърни това, бе, кормилото, бе! Да, бе! По-бавно в завоите. Иначе ме изстрелваш. Имаше обратен вираж. Има джипове отляво! Как? Има джипове отляво! Не, бе, не, оттам! Отляво има кола! Видя. Дай! Не сега. Не смешно. Дай нещо бавно ми се струва, така. Ето! Дай се сменя, че съм разтачен. Замръзна, бе! 3 минути издържа! Точно 3 минути!